Това си има Плейс и това след видео на Гарион. В него очаквам да бъде много яко видеото. Сигурно са. Не знам какво мога да говоря в тази игра, но мога само да ям. И както вече споменах, на DPO са яде. Ама слушайте тук път като ме чуете и като кажа да дадете на DPO, значи ще ядете на DPO. Той човек тук, още съм. Малък да го изявам. Стига ли, не съм малък да го изявам. Не, вече го изяваха. Нищо. Предния път видяхте как успя да погълна няколко човека. И предния път имах един приятел. Един факт. Винаги, който и да сте, ще кажете със същото възход си име. Макар не съм известен, почти сред никого. Все още хората пак си мафи идват. Тъй, че е пълно този Лъга Коджа си е някакъв такъв, ще го фидна. Ето. Но това вече струва, ако искате да фидвате някой, това се струва само като станете наистина големи, за да не е значение особено вашата маса. Отто се намалете много. Ще да избягам от мечката. Йее, мечката не ни уби. Мечката не посреди. Аржентина е напред нас. Португалия. И аз съм съвестно Плейс, който е нова държава. Да. Ето пълно обзера също е ютубър. Сега. Мега ядене! Мега ядене! Аз съм мега яденето! И сега съм мега мъртвец. Защото забирам. Гитаре фруми, никога не намай за теж. Не сериозен съм и жадал на време на трима. Това ред. Да, тук може чули някой гласец, затова ако се чули тога е този глас. Добре, сега не знам каква цел да се намерим кого да изядем, но тук се прави маса над, не знам колко хиляди. О, супер, супер, супер. Нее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 ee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 
като сме на арена, той ще от тази арена на Fift. Добре, един на топ 4 на произвестно плейс. Отново се завръща в Агария. И растем. Моя рекорд е първо място. Не мога да бъде подобрен по маса. Вероятно може да бъде подобрен. И за сравнение с клипа ще бъде много интересно от първи опит пред YouTube. Какво ли кътър иска? Нещо ти запаля даже нещо, което искам да направите вие. Е, който смята, че е по-добър от мен, запиши на YouTube. В YouTube един клип и да видим дали е по-голяма маса. Това е предзаклателство от времено за мен и за вас. И за разбира се, ма изяле. Добре, мен първи ще ви показах FFA и аз ще покажем Teams. Тук сме тимове, нали виждате, че не можете да влезете да ядете твой отбор, но чужди отбор може да ви изяде. И тук отборите, гледате, че червения, че отбор са най-силни и зелените, сините са по-слабите. Да, и нали най-често този мод се фидват и се цъкат. Да, те се фидват един друг и се стараят да се изядат. И ето виждате, Джимбо е човек, който играе Агарио, явно е популярен. Да, явно не съм доста популярен, дел съм някой клип на него. Но за мен да беше ютубър на Агарио е друг човек, който се... не му помня името, бих му направил реклама, но така. Да. Другото, което имам време да поставя е експериментал, който е също като FFA, само дето тук там се спаунват някакви виждам като спаунери на топки, на което се обикалят край тях, да ги изядат. И видите, стига да намеря такъв. Аз не мога да се да намеря спаунер. И вижте нещо като бък. Направя по-скоро един бък. Защото е по-лесно за виждане. Е така. Пускате се и така има по-голяма видимост. Плесно може да намерите кут и да е. Това може да използва това само за кеф. Ей, защо се бях разпръснал, е тя го изявам, той е Алекс. Ах, се разпръснах. Добре,
се опитаме да оцелеем. Опитаме да оцелеем за кратко. Редо не знам кога. Опитаме да оцелеем. Лем, лем. Да. Съсед съвет, стенето голямо топче. Голямо топче, стенето голямо топче, ле. Това голямо топче, искам то малкото му го изям. За му го изям малкото. Не, не, не. Идем с го изяде вече. Да. Не, тук няма място такова. Явно се търсим далеч. Не знам да ви го покажа, защото да видите какво е. И да бъде един трик за завеличение на маса. Значи той той я го предаде, той я го предаде. Да, ето ги на тези, които ви говоря. Ето ви, пускам се вътре, което не трябва да се случи, но забутнах се вътре и моята маса се разпръсква. Пуснете на W и сте го се стрелят на половина. И с това трябва да правите гаса сами. И тогава си най-яко, да. Тогава, нали, ви свисвам себе си, но с малко на 20-та той. А, добре. Така, и докато има още време, само да кажа какво е това парти. А партито е, нали, може да кредитните парти, т.е. вие всъщност влизате в партито, защото влизате в партито, или може да джойните, стига ваш приятел да ви изпрати кода, който като направи партито, да парти не само между вас, просто изпълнява в най-същата арена. И това беше този клип от мен и до виждане.